че ние с Симона не се познаваме от много години, но за малкото време, което я опознах, тя за мен стана най-близкият човек. Човека, който ме разбира, човека, който изслушва и човека, който за мен е най-достоен да бъде наречен приятел. Пожелавам ви много да се обичате, много да се уважавате, да слушаш малко повече Симона, защото напоследък нещо не я слуша много. За мен е чест, че съм кум и че съм тук и много ви обичам и ви пожелавам всичко най-хубаво. Get ready, drop the confetti. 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 Get ready, drop the confetti.